Малките фирми не са непораснали големи. Те имат своя динамика, те са интересни, иновативни, бързи, мобилни и се умяват да намерят празни пространства и ниши на пазара, в които големите дори не са се сетили, че съществуват. Когато говорим за малкия бизнес, е добре да знаем, че ако намерим добра ниша, тясна ниша, в която да се вклиним, това е вероятно най-доброто решение, защото това ще гарантира устойчивост. Малките компании печелят по някой път битката за таланти много преди тежката, огромна структура на мултинационалната корпорация. Как? С много идеи, с много разговори със своите служители, с ясно позициониране и уважение на баланса работа и личен живот и с постоянно развиване на експертизата на своите служители. Битката с големите винаги е неравна, но пък на малкия бизнес му е дадено друго ново предимство, което се нарича интернет. През интернет, през едно добро, адекватно, страхотно присъствие в интернет, което при големите се получава много по-трудно, тъй като там е тромаво, трудно се взимат решения, малките фирми могат да изпреварят с няколко дължини и да напреднат много в това. Затова миксът от тясна, хубава ниша, която да е само ваша и вие да сте много добри в нея, е начинът да се изстреляте напред в комбинация с добри маркетингови активности в интернет. Предприемачите би трябвало да структурират по-добре идеите си и да могат да ги разказват достатъчно кратко, ясно и атрактивно за инвеститорите. Важно е да могат да предизвикат и следващи въпроси, както и да убедят потенциалния инвеститор, че точно те са човекът, който може да реализира точно тази идея. Нека видим няколко важни съвета, които ще ви помогнат по-умно да управлявате своите маркетингови активности. Първо, дори да имате пари, не се втурвайте да правите всичко отведнъж. Защото е ясно в началото, че ще ви трябва уебсайт, ще трябват визитки и може би още други комуникационни материали. Направете ги постепенно, но всъщност тези двата инструмента, визитките и уебсайта, ще са първите две неща, които със сигурност ще ви трябват. Изграждането на система за обратна връзка с клиентите, с доставчиците също е доста добър канал за комуникация и градене на доверие. Една от често срещаните грешки е, че в различните комуникационни материали, които използваме, нямаме консистентност на бранда. Тоест, използваме различни цветове, различни снимки, различен комуникационен стил. Тази грешка лесно може да се избегне и ви съветвам да помислите за това още от самото начало. Още какво да не правите като грешки, да не се доверявате винаги на най-ниската цена за някои маркетингови услуги, които ще ви са нужни. Най-ниската цена със сигурност върви с съмнително качество или прекалено разтегнати срокове. Затова влагайте разумно и като количество, и като качество, изисквайте повече. До първа среща малките предприемачи стигат малко по-трудно, отколкото биха стигнали големите фирми, но за целта се организират хубави предприемачески форуми, какъвто е Младежката предприемаческа борса. И на едно място там стартиращите предприемачи могат да срещнат над 10 представители на потенциални инвеститори. Основното нещо, което трябва да гледат хората или да съблюдават или да внимават при управлението на финанси е паричния поток. Постъпленията, срока на тях, кога пристигат, също така да внимават с плащанията. Да се приоритизират плащанията, да се извършват на време, особено по-важните, защото да не останете без доставчици. Пак казвам, клиентите са много важни, защото ако няма постъпления, не могат да извършват и плащания и трябва във всеки един момент да си наясно кога ще има постъпления, кога ще има плащания. Още по-добре е, когато има по-големи постъпления, отколкото са плащанията, да се заделят някаква част от тях за периоди, в които няма да има достатъчно такива. Това е. Желая ви успех!